На краткото съдебно заседание стана ясно, че вчера обвиняемият Кристиан Николов е заявил, че е болен от COVID-19 и е поставен под карантина. Съдът отложи делото за края на юни. От самото начало нашата теза е изяснена. Ние твърдим заедно с държавното обвинение, че престъплението е извършено при условията на евентуален умисъл. Затова желаем Върховният касационен съд да отмени решението на апелативния и да го върне с задължителни указания за разглеждане от друг състав на въззивния съд за правилно приложение на материалния закон и признаване, че деянието е извършено при евентуален умисъл. Очевидно е болен. Мисля, че представихме сертификат за това нещо, макар прокуратурата не го приема. Така 3 години след катастрофата на булевар Черни връх, присъда за смъртта на Милен Цветков няма. Днес обаче само шепа журналисти почетоха паметта му на място на инцидента. Това, което мене ме дразни, е при установени и тук е законността, която трябва да възтържествува. При установени 3 вида наркотици не може да се шикалкави и да се смята, че това е убийство, извършено по непредпазливост. Когато вземеш 3 вида наркотици и се качиш на скъпата кола на майка си, няма как това да бъде убийство по непредпазливост. В смисъл, това не е разходка в парка. И настояват за справедлива присъда. Милен е поредния случай. Да, ние него го наблюдаваме, защото е човек, който ни е близък по различен начин. Но има много други хора, които са загинали при подобни обстоятелства, които остават анонимни, а техните убийци също така дълго време не наказани. Като имате предвид, че Милен е популярна личност и при очевидни доказателства това нещо продължава трета година, представете си за другите за какво става въпрос. Колеги и приятели на Милен Цветков събират средства за изграждане на чешма в близост до мястото на трагедията. От Столична община също са поели ангажимент да съдействат за изграждането на проекта. А целта да е готов на рождения ден на журналиста на 30 юли.